продукція, земеделската продукція і сельскохозяйственна, по принципу, сирена, млека і така нататок. Істина, як ти за хлібом, за що ти сходи до сутерша хліб обесцінений, треба да ми каже, що разліка те 50/50, обаче качеството е едно към едно, абсолютно еднакво. Така че, нека да ми каже какво е нейното отношение і за това ще разбера дали е... Ясно. Първо, отношението ми е следното. Трябва да бъде осигурен хляба на хората. А, извинявайте, секунда, за хляба да ви кажа. Чакайте, чакайте. Каквото пише, бъдете ми се в България Нюз. Всичко ще споделя с вас, за всичко ще говорим. За хляба. Трябва да се осигури най-напред хляба на хората. Защото ние вървим години наред вече към геноцид на собствения си народ. И за това стоя твърдо, не ме интересува кое правителство е на власт. Изобщо не ме интересува. Защото в една страна, като Израел, например, са осигурени минимални задължителни цени на хляба, на определен вид сир, на определен вид масло, определен вид месо. Не става въпрос за черен хайбер, за шампанско и не знам какво си, но качествени на ниски цени, при това фиксирани цени, това е установено в държави като Израел. Този модел ние трябва да следваме. Трябва да следваме и другия модел на ограничаване на нормите на печалба, които са жестоки в България. Не знам кой трябва да го върши. И финансовото разузнаване, и МВР, и прокуратурата. Обаче ето за Огнян Донев, който сега притежава труд и 24 часа. Не е Огнян. Огнян Донев ги притежава заедно с Любомир Павлов. Да, точно така. Той, например, излиза официално съобщение, че получава бонус за миналата година 400 000 лева. От какво е този бонус? От най-скъпите лекарства на света, каквито са български лекарства. Това е верно. Лекарства. Това, между другото... Най-скъпите лекарства на света. Между другото... Застава той на корицата на българското издание на Forbes и казва, от кризата загубих 700 000 лева. Обаче това не ме притеснява. Не го притеснява ли, ама притеснява жената, която се обади току-що, и мене, и вас, и родителите ни. И не само това, а той изнася... Изнася лекарства и изнася ги в съседните страни, където са по-ефтино от тук, което също е една антинародна позиция. И тук аз зададах въпроса, защо господин премиера се снима с тези кожодери и насякъде ходи и им прави едва ли не реклама, когато откриват нови заводи, когато откриват нови мощности. Е, да не би аз да съм отдала този съвет, но отправите въпроса. Аз за това говорих преди малко, не че не е правилно, че играе от двата отбора, вместо да ги сложи на мястото си. Затова става въпрос. Има комисия за защита на конкуренцията. Госпожа Янчева попита за шистовия газ. Какво мислите, госпожо Куцуклиева, преди да я прекъсна? Смятам, че не съм достатъчно компетентна да се изразя по това. А не види се стори странно вчера. Говорих с Васил Филипов. Той ми даде и тези и за и против, и тези и за и против. И искам да бъдат питани тези, които разбират, и те да бъдат достатъчно коректни да кажат, това застрашава ли ни? Ето сега специалиста ще каже. Не застрашава така, ли ни? Момент. Обаче не би ли направи впечатление, госпожо Култоклина, как хитро се измъкна вчера премиера, като прехвърли отговорността върху парламент. Каза, наложете мораториум, аз съм съгласен с вас. Тоест, него го притискат американците, той се чуди как да се измъкне и хвърля цялата отговорност на парламент. Господин Вучков, да, как стои въпроса с опасностите дори при проучвателните операции на шистовия газ? Сега аз кратко, съм, много ми моля. Не съм специалист. Нищо според вас. Конкретно. Химик сте все пак. Да, така е. И от обща химическа култура знам. Първо, че проучвателният етап е един миниатуризиран производствен етап. Тоест, каквито вреди има върху природата при един добив, такива вреди в намален мащаб ще се получат и при проучването. Така, друг е това е от чисто екологически аспект. Другия аспект е, каква икономическа изгода имаме ние, па даже да кажем па и Шеврон, каква икономическа изгода има за някакви си мижави количества, недоказани при това, шистов газ. И третия аспект е това, което госпожа Култоклиева, мисля, че в България Нюз го беше написала, тия хорица Шеврон са гонени практически навсякъде, не само в Европа, но и в собствената им родина Америка. Всичко това в мен
не специалист конкретно по шистов газ, формира мнението, че е опасно за страната сключването на едно такова споразумение, както за проучване, да, така и добър ден, заповядайте. Добър ден. Да, каза. Моля ви се, Йоло Делев, може ли да допускате тази и да се заставите така? Не така, Йоло, няма да обиждаш гостите. А... Ало! Политика на управляващите... Йоло! Да защитава, да. Не дей да обиждаш гостите, Йоло! Не дей да обиждаш гостите. Ама вие така и ние всичките журналисти възпитаваме хората лошо, защото не ги караме да мислят, да анализират. Нищо в този живот няма само черна и бяла страна. Трябва да гледаме в детайлите и подробностите, конкретните стъпки, кой какво прави. Говорите за бляскава победа на ГЕРБ. Е, как при тази опозиция? Тази е разкъсвана БСП между Сергей Станишев и Георги Първанов. Имахме до сега един интригант президент. Сега пък ще имаме друг президент, който е свързан с кръга капитал и с Петелина Бориславова. А, я покажете снимката на президента новия да я видиме. Имате ли възможност от апаратната да я видих Соня Култоклиева, една хубава снимка да изненадаме? Ето го новия президент. Свалете долу надписите. Няма да ми изненадате, защото Соня Култоклиева долу надписите. Ето, вижте, ръчичка. Написа в България Нюз за първи път кой кръгът Цветелина Бориславова, така наречения проект 2020. Росен Плевнелиев, Иво Прокопие, Светослав Божилов, Иван Кръстев, Трайчо Трайков, Кристалина Георгиева, Симеон Дянков. Аз първа съм го написал това. Добре, първа каква е, за квотите, госпожо Култоклиева, каква е идеята на цялата тая групировка? Те твърдат, че искат да оправят България, пък някои наблюдатели смятат, че те провеждат прочутият зловещ план ранът. И ако тегнем чертата, виждаме, че наистина ония секретен отдел и секретен раздел в... плана ранът, именно да ставаме все по-малко, все по-болни, все по-неуки и така нататък се изпълнява според някои наблюдатели. Не обичам теорията на конспирациите. Добре, ден, но каква е теорията вашата? Моята теория е, че чисто и просто една група от хора искат да се обогатят, възползвайки се от властта, от всяка власт. Защото Иво Прокопиев си беше добре и с СДС, и с НДСБ, и с тройната коалиция. И сега си е добре с кръга около Росен Плевнелиев, Трайчо Трайков и Симеон Дянков. Натрупа милиони кредити, изнесе си семейството, направи се репресиран тук, изнесе си семейството в Сингапур. И всъщност той беше този първия, който започна медийните войни. За това, госпожо, която бяхте там, дето ми зададохте въпроса, защо прекъснах Беновска? Прекъснах Беновска, защото аз съм тази и колеги мои, които казаха, ако ще се проверяват медийните монополи, да се проверят всички медийни монополи. Да се провери медийния монопол на Красимир Гергов. Изнесла съм число по число, какви пари той, неговите фирми свършили. Да, между другото, не е хубаво да говорим за хора, които ги няма. Имаме ли видео? Дайте... За едни може да се говори, за други не може да се говори. Не, не, може, но ако Беновска беше е тук. Спонсор на Илияна Беновска, тя не желая да се говори за Любомир Павлов и Огнян Донев. Първия път, когато ме цензурираха в нейното радио, дет ме канеха поведнъж в седмицата поне, беше наговори за Огнян Донев, защото той ни дава пари, никой друг не ни дава пари. Така ли? Тогава няма да говорите за добре, никой. Добре, ако обичате от апаратата, посетете видеото, ако обичате. Слави Бинев сезира Европарламента за медийната цензура в България. Евродепутатът изказа своите притеснения от тоталитарния начин на управление на министър-председателя Бойко Борисов, като го сравни с режима на управление, наложен от Уго Чавес. Министър-председателят е установил модел на управление, базиращ се на пълен контрол над медиите и свободата на словото. Всички, които имат позиция различна от неговата, биват компрометирани и смазвани по жесток начин. Медиите се цензурират и информацията се филтрира кощунствено. Отразяват се единствено събития, благоприятни за управляващите. Всички други случки не намират никакъв отзвук и съответно остават напълно непонятни за българските граждани. Пример за липсата на свободно слово в България са и миналите президентски избори, когато бяха толерирани определени кандидати, които участваха в дебати в медиите. Така Българската национална телевизия дори премълча резултатите на кандидата за президент Стефан Солаков, който изпревари кандидатите на парламентарно представените партии. По другото, това изказване на Слави Бинев имаше широк отзвук в Европейския парламент. Интересно, че него го подкрепиха и
депутатите на ДПС и БСП според вас. Айде обаче да видим кой е Слави Бинев. Слави Бинев, дайте сега да не влизаме, говорим за медиите, моля ви. Прочетете на книгите за неговото минало тогава, когато госпожо с бухалки си разрешаваха проблемите. Всеки има минало. Слави Бинев е този, който беше напълнил пространството около Народния театър с масички и с заведения. Когато Бойко Борисов стана кмет и му каза, няма на тая нищо. Чакайте сега, госпожо Култоклиева, той стана най-големия поборник срещу Бойко Борисов. Когато Волен Сидоров и Бойко Борисов бяха в партньорство, Слави Бинев не произнасяше нито дума срещу Бойко Борисов. Скараха се сега Волен Сидоров и Бойко Борисов. Изведнъж Слави Бинев отива това да говори, че няма медийна свобода. Аз се чувствам свободен журналист. Аз се чувствам свободен журналист. Така. Никой никога не ми е заповядвал какво да правя. А какво ще кажете за оня списък, никога, който бил в една телевизия и то точно тази, която вие защитавате на челно с Бареков? Коя защитам? Бареков казах. Я не дейте се с тия елементарни сравнения. Чакайте, която имало списък, какви въпроси да не се задават уважавам на Бойко Борисов. Уважавам всичките телевизии. Покажете го този списък, хайде да го видим. Пък аз ще твърдя, че имате списък, в който какво да не се говори. Кажете за този или за онзи. Ама това са все условни твърдения. Не, бе, аз се чувствам казаха свободна тук, чувствам се свободна в Нова, става въпрос в ТВ7, за вас, госпожо Култук. Става въпрос, че Бойко не обичал да му задават някои въпроси. Ама откъде си легенди, а вие откъде знаете, че не е така? Ама легенди и митове. А вие откъде знаете? Аз съм казала най-тежките думи срещу това правителство и Бойко Борисов. Как па не ми дигна веднъж телефона нещо не, да ми каже, чакайте. Нещо да ме разкритикува и да каже, тебе па ми писна от тебе да говориш. Добър ден, заповядайте. Заплашиха ме от екипа на кандидат президента да Димитър Кучаров. Да видим дали ще отговорите, Соня ви, кажете. Няма да може. Ама аз ще се оставя вие да ми организирате тук трибунал. Откъде на къде? Моля, моля, какво? Тая щатница, Соня Контоклиева, махнете оскати. Защо ще я махаме? Ние обичаме такива. Айде, кажете ми. Задайте ми въпрос. Вие направете коментар. Защо? Я кажете, госпожо. Какво не харесвате? Да чуя. Ето това е. Това е словесният тероризъм. Какъв тероризъм? Нали сте свободен депорум тук? Избълваш каквото искаш срещу един човек да му лепнеш етикет, но нямаш аргументи. Соня, аз показвам различни гледни точки. Показах Слави. Каква гледна точка? Когато някой казва ти си за, ти си против, ти си подкупен, ти си продажен, това са етикети. А коя гледна точка да вземем за отправна? Соня, а коя да вземем за отправна? Анализа, дискусията. Искам да знам, когато някой му обвинява в какво да цитира мои материали. Защото преживях такъв ужас един ден във Фейсбук. Някой си професор Людмил Георгиев, когато не познавам, така ме наплю, така ме наруга, защото съм била защитавала Доган. Боже мили! А той човека беше човек на Доган. Избълвала срещу Доган. Единствения политик на прехода, с когото не пожелах да се запозная, не пожелах да дам интервю. А той му е бил на масата години наред. Първо в СДС, после в ДПС, са в проруска професорска партия. И както каза един от обкръжението на Доган, професора Людмил Георгиев, колкото рекия изпил на масата на Доган, ако повърнеш, ще залее София. Съжалявам за този груп израз. За това няма да позволя никой да ме напада анонимно, некоректно и без аргументи. Да си го знаят господин всички. Вучков, кажете сега. Аз едно имам, име имам на честна журналиста. Да, господин Вучков. Понеже ме нападнаха лично, вие сте господин Вучков, една го често. Соня, между другото, господин Вучков е нападан много по-често от тебе тук. Искам да ти кажа. Но всеки си заслужава в този форум тук. Всеки си заслужава да бъде нападан. Това е много хубав израз, който каза господин Вучков. Нека ме нападат. Обаче с аргументи, искам с аргументи. Вучков, имате ли аргументи? Аз собствени аргументи нямам. Ще цитирам и повод взимам от обаждането на колегата поет-революционер Йоло Делев, наместника на Тангара в България. Да цитирам и нашия общ колега, Бог да го прости, поет-революционер Маяковски, който казва: хиляди тона руда да промиеш, за да добиеш грам радий. Казвам го по отношение на госпожа Култоклиева, защото тя хиляди тона руда преработи и аз най-накрая не можах да разбера. Простичък въпрос, госпожа Култоклиева. За кого сте? Обяснявам въпроса си. Чакайте, изслушайте сега, като ви питат човек. Имайте възпитанието да изслушате. По-тихо, моля ви се. Аз съм привърженик на двуполюсния модел. Браво на вас. Да, браво на мен.
И имам подкрепата на много хора, а вие сте привърженики явно на многополюсния модел, дето всеки да се качи. Демокрацията е двуполюсния модел. Ето, вземете демокрацията в Америка, две